Анбоксинг на японския екопрах за пране от пречистен магнезий TerraWash плюс MG. Ето в каква малка и семпла кутийка идва той, но нека видим какво има в нея. Ето го и сашето с магнезиевите гранулки, предпазна опаковка, за да не се увреди при транспорта. Сашето е малко, в бяла текстилна турбичка, а в нея са магнезиевите гранулки. С това саше японците, а и много хора по света перат. Но как се пере с магнезии? Иновативното тук е как японците са намерили начин магнезият да влиза в контакт с водата и да я прави алкална с pH около 10,30. Отделят се мехурчета водород, а водните молекули, обичайно групирани в големи формации, се разделят на по-малки и така с лекота минават през нишките на тъканите. И така магнезият пере. Антибактериално, хипоалергенно, без да провокира дразнене и алергии, подходящ за деца, бебенца и хора с дерматологични проблеми. Дори щади тъканите и е нежен към природата, тъй като когато перете с TerraWash плюс MG, в природата не изхвърляте токсични химикали, а само вода и магнезии. Тоест, връщате магнезия там, откъдето той е добит. Но да се върнем на сашето. Японския екопрах от пречистен магнезий. То може да се ползва 365 пъти, т.е. една година, ако перете всеки ден. Но моят опит в София е за 5 години. Как разбирате, че е време за нов продукт? Достатъчно е да го претеглите. Ново саше тежи 125 грама, а когато теглото му падне под 70-80 грама, можете да помислите за ново. Не е нужно да изхвърляте старото, можете да продължите да го поставяте в пералнята, заедно с новото. Но можете и да използвате гранулките, за да наторите растения. Имате ли въпроси за TerraWash плюс MG? Задайте ги в коментар. В предходни видеа споделяме доста по-детална информация за продукта, за неговото антибактериално и хипоалергенно действие, както и как с него можете да почиствате пералнята. Очакваме вашите въпроси. До скоро!